Здравейте, колеги музиканти, оркестри, бендове, колеги начинаещи, любители и фенове. Здравей, колега Яворе, и така продължаваме с следващият инструментал, който всъщност е от гъмзата в стил 9-8. И така, първо ще направя една демонстрация на цялостният аранжимент, който направях, за да се улесни разбирането, нали, и ритмиката, т.е. И след това ще разгледаме просто в този видеоурок интрото и първата част. И след това ще разгледаме в другия урок и втората част. Така, нека да направим една кратка демонстрация и след това ще започнем, нали, бавно и подробно. И така, колега и колеги, както видяхте, това е, нали, като цяло целият инструментал, като цяло, и след това ще разгледаме такъв тип, нали, двойно по-бързи, нали, импровизации в следващите видеоуроци, за които наистина ще е необходимо повече техника, но с времето с повторение всичко се получава. И така, да започнем. Първо, какво трябва да научиме? Във видението. Нали? Какво имаме? Започва се на off tag, нали? И след това имаме ризъм 2 с пресечен от фа диез. Нали? И какво се получава с рето? Нали? С тази пръстовка, виждаш ли? Първият пръст е на рето, а вече от фа диез имаш ризъм 2 с пресечен. Прехвърляш първи. Сол и си е на off tag. Сол, си. И това се повтаря. Това цялото се повтаря. А вече другото, сол, ре, си е сол, ре. Едното е сол, си, а другото е сол, ре. Разбираш ли, ритмиката е по-различна. И т.е. какво се получава, виж. Разбираш каква е разликата? И това се повтаря като цяло. След това, как започва сега първата част, темата. Понеже, както може да чуеш, там тромпета прави разни плъзгания като глисандо в началото, затова аз съм решил да го направим по този начин. Първо започваме, да речем, с пресечен орнамент от мито. Нали? С тази пръстовка и нарето си е първия пръст. И след това трябва да изсвириш първо тези три тона. Ми, ре, диез и ре с тези три пръста. След това с четвъртия поставяш нарето и от четвърти до първи пръст просто изсвирваш полутонове. Ре, до, диез, до и си. Тоест получава се първо така. Първо от ми до ре полутон с трети, втори и първи. После с четвърти, трети, втори и първи от ре, до, диез, до и си. Виж. Така трябва да се получи. Значи, виж какво се получава.
Нали, на офтап? Нали? Разбираш ли? Разбираш ли? След това поставяш първия пръст. Дали? И тук нарето може да се избереш да... Защото в принцип там използват вибрато и задържат дълги тонове. Имаш два варианта. Да задържиш този тон, дългия, с вибрато. Или просто от третия да задържиш и да сложиш първия пръст и да плъзнеш и така. Разбираш? До сол е достатъчно. От ре до сол с... Т.е. задържаш първия и не го пускаш, просто поставяш първия, за да може по-лесно да плъзнеш. Разбираш ли? По-лесно да плъзнеш така. Другия вариант е да задържиш, обаче с динамика трябва да намалиш и вибрато. Но и така може, но това е по-така специфично, трябва да имаш много динамика. Добре да боравиш с пича, т.е. да изсвириш това вибрато, или ако се пуснеш тромпет, всъщност семплите имат така ли иначе автоматично вибрато, като задържиш или просто пича като го дигнеш нагоре. Но ние същото трябва да го направиш с динамика, вибратото, ако с дъхов контроля се получава по-добре. С дъхове контроля, да се пуснеш тромпета, да и да го свириш така. Но, но и по този начин също е добре. Т.е. си свириваш нарето след това, нали? След като изсвириш си до и до диез, нали? С първи, втори и първи прехвърляш, и тук изсвириваш с тази пръстовка групето едно, т.е. от рето. Задържаш рето, нали? И можеш да сложиш първия пръст и да плъзнеш. Другия вариант е просто да задържиш тона, нали? Но аз предпочитам да не го задържам, нали? Защото не използвам дъхов контролер, не съм тромпетист. Просто съм решил да плъзна с първия пръст, нали? Защото свирим на клавишни инструменти. Така. Това си е вече, нали, до желание. Както решиш, просто на дългите тонове, ти ще разбереш. Там, където плъзгам, това са дълги тонове, там можеш да сложиш вибрато, ако решиш. Та. И до тук какво се получава? Видали как прехвърлях, виж? Трябва бързо, просто, виж. Тоест, третия, веднага първия го поставяш, без да дигаш третия, да прекъсваш рето, нали? Просто заместваш третия и първи и плъзгаш. Това е. Значи. Виж. И това трябва да се получи. След това, от трето започваш с първи пръст и на фа диеса имаш мелизан вест пресечен. Това го знаем и вече. Виж. Може тук и така да го изсвириш, или с тази пръстовка. С която пръстовка решиш, може да изсвириш групето едно от фа диез, нали? Може и с тази пръстовка, нали? Нали? След мелизан вест пресечен от фа диеза, прехвърляш първи пръст на сол. И след това от лато имаш мелизан едно и от сол също. А тук трябва да изсвириш мелизан 2 от фа диеза с групето 1. Виж? Просто ги свързваш. Може вибрато или да плъзнеш вече, нали? Вече разбра за какво става. Просто там къде се задържа, може или вибрато, или просто да плъзнеш. Това трябва да се получи. Сега до тук. Нали? По същия начин можеш да плъзнеш.
просто в фа диеса се стои, а от мито просто плъзгаш, виж. Така, след това... Тук терцата е много специфична. Терцата е в ниския тон. Тоест, изглежда, че ти свириш все едно терцата, но не, това е, всъщност това е основния глас, разбираш ли? А терцата ти излиза като от първа и трета степен за по, по този начин. Тоест, ще завършиш на сол. Те се заместват. Тоест, ако ще използваш терца, по-добре да е с готов инструментал. Аз точно с тази цел бях направил, нали, инструментала, за да не се объркваме и така. Та, всъщност това е, нали, основният глас, а терцовия вече, нали, може да спуснеш някаква терца, но така или иначе ще получиш инструментал, ще го изпратя и ще можеш да го изсвириш с него. И ще се получи по-добре така. Сега. До тука. После. Какво имаме тук? С трети трябва да изсвириш едно фа диеса, а от мито трябва да изсвириш морден с заместване, с трита пръста. Нали? Пръстовка от три пръста. Нали? След това, от фа диеса с тази пръстовка трябва да изсвириш пресечения. А с трети и четвърти трябва да изсвириш сол и си бемол, просто сол го задържаш, а си бемол като допълнителен тон. Виж. Получаваш. След това. Какво имаш? От фа диеса морден с близъм едно. Нали? И след това. Нали? Тук трябва да изсвириш от фа диеса морден с близъм едно, обаче от мито трябва да изсвириш групето едно с заместване, обаче. Виж. И като го свържа се получава така. Виж. Трябва да се получи бързо. Виждаш ли? И какво се получава? Виж се. Виждаш ли? И тогава. Виждаш ли? Т.е. с 3-4 изсвириваш си мордена, нали? А от мито просто трябва да свириш групето едно, но с заместване, виж. Това е. И като го свириш се получава. Нали? До тука. Нали? И тук пак заместваш, нали? Или свириш, или трябва да изсвириш вибрато. Нали? Разбра как. Тоест задържаш се с третия, докато сложиш първия и може да плъзваш така надолу клавиатурата с първия пръст. Обикновено до 5 тона е достатъчно, до 4-5 тона. До ла, до сол, плъзгаш и достатъчно. Така, след това... Сега да разгледаме следващият елемент е... Може да свириш просто 5 тона. Ре, ми, фа, диез, сол, ла. Тоест... Само че... Акцента се пада на лато. От ре, като... Нали? Трябва по най-бързия начин просто да се получат... изсвириване на тези тонове. Нали? Просто бързичко, но акцента да падне към лато. Виждаш ли? След това какво имаш? След лато с петия пръст, нали, като стигнеш до лато с петия пръст, сол фа имаш, нали? Тук от мито трябва да извириш групето едно, с заместване. И завършваш на ре. После. Виждаш ли? Трябва да се получи. И от мито започваш с пресечен.
Последний момент. Катера сполучена края. Тук имаш пресечен просто с тази пръстовка, нали? И след това с тази пръстовка, ако се спомнеш, просто влезва в уроците на Матей Матей в плейлиста и разгледай много внимателно всичките пръстовки за всичките орнаменти и ги запушни като цяло всеки един упражнение. Това аз ги съветвам абсолютно всички колеги. Независимо колко са напреднали, начинаещи и така нататък, най-добре е да всеки ден да се упражняват всичките пръстовки. Ето защото виждате, че това всичко е комбинация и се налага. Няма как. Тоест, какво се получава? Тук милизам едно го изсвирваме с тази пръстовка, защото има и... Тоест, както казахме в видеоуроците за орнаментите, пръстовките понякога сменят, особено в ориенталската музика, в други стилове се налага и с по два пръста. И в турската музика също използват много често пръстовката от два пръста за милизъм едно. Нали? Тоест, отре и от до трябва да изсвириш с двата пръста. Изсвириваш първо от мито пресечения, после... Като стигнеш вече до сито, вече можеш да свириш с трепръстовата. Нали? Милизъм едно. И от лато трябва да свириш пресечен, но с заместване, с трите пръста. Виж? Значи, какво се получава? Нали? След като завърши на лето... Какво се получава накрая? Тоест имаш смесване милизъм едно с пресечен. Тоест милизъм едно имаш от си, а от лато пресечен. Но пресечение е с заместване. Тоест за това те съветвам и съветвам всички останали колеги да влезете в плейлиста на Матей Матеев и във втория урок ще видите точно, че тези пръстовки за смесените орнаменти ги има там и трябва да се упражняват и по този начин, просто сега, което това ви го показвам, ще е много по-лесно, ако сте го научили и сте го упражнявали, разбирате ли? Това е важното. Тоест целта да изучавате някакъв инструментал не е да се мъчите, нали, като грешни дяволи, да повтаряте, а да повтаряте комбинациите от орнаменти, само орнаментите и всичките им пръстовки. Следователно, вие ако сте готови с тях, нали, и си ги упражняват всеки ден, няма смисъл да се повтаряте за целия инструментал да го повтаряте, а вие ще сте готови да го изсвирите, просто трябва да запомните само различните комбинации от орнаменти, от различните тонове и това е нищо повече. Затова е важно първо да търсите качеството, а не количеството. Така, и какво се получава като цяло? Значи, това е, да разгледаме елементите бавно. Първо беше... След това така, след това после и това е като цяло. И какво се получава, нали? Все пак да видим с аранжимента, за да разбереш за какво става въпрос. Като цяло, колега и колеги, надявам се да сте се насладили на урока и да сте разбрали абсолютно всичко. И така, съветвам ви, както казах преди това и много път съм повторял, просто всеки ден, ако е възможно, всеки ден
Най-важното е комбинацията от орнамент, т.е. да упражнявате се всеки един от 7-те орнамента с всичките им пръстовки. След това и смесените орнаменти с всичките им пръстовки и вие ще сте наистина готови вече да изучавате по-лесно и да изсвирите много по-бързо, да научите по-бързо даден инструментал. Разбира се, не забравяйте и арпежите и хроматизмите. Затова ви съветвам, влезте просто в плейлиста на Матей Матеев и започнете първите 5 урока, ще разберете за какво става въпрос. И това е като цяло, колеги. Ще ви помоля просто да подкрепите канала, дайте палец нагоре, абонирайте се, които не сте абонирали, споделете с колеги и приятели и разбира се, натиснете камбанка, за да получавате известие за качването на новите видеоклипи и видеоуроци. Чао от мен, до нови срещи в следващите видеоклипи и уроци.